Здравейте, казвам се Антония Дечева, на 26 години съм от град Плевен, България. За вашата клиника научих основно от интернет, тъй като доста проучвания правих, тъй като имах доста голям диоптър далекогледство и също трудно се решавах да направя тази крачка, да пристъпя към лазерна корекция на зрението, въпреки че съм чувала доста хора с доста позитивни отзиви. И като поразгледах в интернет информацията, открих вашата клиника. Изключително много съм доволна от отношението на целият екип, от това, че всичко, което интересува пациента, му се обяснява, говори се с него, успокояват го, ако има нужда, понеже аз бях доста притеснена и много благодаря на жената тук, която работи. През цялото време бяха до мен, държаха ми ръката и сега след операцията мина добре, по-добре се чувствам, мога да виждам без очила, без лещи, много съм доволна.